Здравейте с новините по света и у нас. Европарламентът ще обсъди инициативата на Европейския съюз за опазване и заздравяване на демокрацията, върховенството на закона и фундаменталните права на страните членки. Очаква се България да бъде в фокуса на вниманието на евродепутатите. До тук се стигна след заседание на мониторинговата група към Комисията по граждански свободи в края на август и гласуване на проекторезолюция в началото на този месец. Документът за значително влошаване на спазването на принципите на правовата държава, демокрацията и основните права, включително независимостта на съдебната власт, разделението на властите, борбата срещу корупцията и свободата на медиите в България, беше одобрен с мнозинство. Евродепутатите подчертават необходимостта българското правителство да гарантира по-строг контрол върху начина, по който се изразходват средствата на Европейския съюз. Дебатите за България в пленарната зала започва днес, а резолюцията се очаква да бъде гласувана на 8 октомври. У нас Националният съвет за тристранно сътрудничество се събира на онлайн извънредно заседание. Социалните партньори ще обсъдят продължението на мярката 60 на 40, като идеята е тя да работи до края на годината. Само в туризма мярката е запазила 22 000 работни места, отчете вицепремиерът Марияна Николова в края на миналия месец. Очаква се с този инструмент да се съхранят още 11 000 места или общо техният брой да надхвърли 30 000 позиции в един от най-засегнатите сектори. И към данните за разпространението на коронавируса у нас. 69 са новите случаи на заразени при направени 1278 PCR теста. Това е около 5,4% от общия брой изследвани за денонощието. 917 остават в болница, в интензивни отделения са 56 пациенти. Излекуваните за последните 24 часа са 30. Трима души са починали, сочат данните на един информационен портал. По света Париж затваря всички барове и повишава нивото на риска до максимум. Причина за строгите мерки е скокът на заболели. Само в неделя във Франция са регистрирани 12 565 нови случая на коронавирус. Очаква се днес премиерът Жан Кастекс да даде подробности за карантинните мерки, които ще действат през следващите две седмици. Ръст на нови случаи на коронавирусна инфекция и във Великобритания. Регистрирани са 10 000 носители на заразата, рекорден брой от началото на масовото тест в страната. За втора вълна вече се говори в Белгия и Нидерландия. По-строги карантинни мерки действат от днес и в Москва. Американският президент Доналд Тръмп изненада събралото се множество пред болницата, в която той се лекува от COVID-19. Държавният глава поздрави хората от автомобила си. Тръмп носеше маска, автомобилната колона премина бавно покрай множеството, което размахваше плакати с неговото име и го приветстваше бурно. Президентът се появи малко след като написа в Твитър, че планира изненада. Тръмп се повлиява добре от лечението и възстановяването му върви добре, заявиха от медицинския екип, който го обгрижва. Личният му лекар Шон Конли призна, че в определен момент се е наложила и кислородна терапия. Още информация ще откриете в сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Facebook. Останете с утрешния блог. Продължаваме след кратко прекъсване.